магия. Вълшебният танц на полета. Вълшебна пролетна магия. Давам думата на директорката на детската градина, госпожа Янкова. Мили деца, много ви благодаря от името на всички гости за това, което ни представихте. Бяхте чудесни. Наистина ни потопихте в магията на пролетта, защото за всички нас вие сте като едни малки пролетни цветя. Мисля, че всички ще се съгласите с това. Сега, гости, ще имаме мъничко възможност да поговорим за проекта, за работата, която вършим в нашата детска градина. Аз предлагам децата да отидат по групите и да останат само.